между Бероя и Етър, но сега наред са Локомотив, Пловдив и Пирин. А техният двубой започна. Насладете му се в следващите 90 минути. Приятно гледане. Припадането на Алфа Конте започна преди евентуалното посягане на Бенгюзов, ако изобщо има контакт. А и сами видяхте, че Станимир Тренчев подкрепи решението, което взе на терен главния съдия. Нов шанс за Локомотив, Пловдив, удар на Георги Минчев, неточен. Двама души по-малко. При Пирин, без каквато да е предварителна информация в медийното пространство, отсъстващ е Андрей Йорданов. Той дори не е в групата. Дмитро Севени пък се връща след наказание, но ето че на бека отясно е Христо Попадина, не Семенив. Хитро подаване от Илиев за Камдем. Отново Димитър Илиев, Джовани с левия крак стреля Джовани. Имаше претенции за засада при подаването на фланга от Димитър Илиев за Камдем, но такава няма. В средната зона от към широчината на игрището Георги Върбанов стои далеч от Бабакар Дион. И вече когато топката стигне до Дион, Върбанов съкращава дистанцията. А следва да ни подскаже, че Пири няма против топката да стигне в Бабакар Дион. Извеждащо подаване за Огоко Манова. Чудесен шанс за Пирин. Чиста ситуация пред турлетата. Спасяване на Динко Хоркаш. Ето заради това някои казват, че Динко Хоркаш е един от най-добрите вратари в България, ако не дори най-добрия. И в подобен матч като този срещу Пирин, Хоркаш може да има и едно спасяване. Това може и да... Камдем. Добро движение на топката. Бабакар Дион стреля. Спасяване на Максим Ковалев. Корнер за Локомотив Пловдив. Със сигурност Бабакар Дион можеше да отправи топка, която да затръгни доста, доста повече. Максим Ковалев. Можете ли да познаете резултата от последната победа на Пирин срещу Локомотив Пловдив? Не е особено логична като стойност. Пресечен е паса на Тасев от Евандро. Георги Минчев иска нарушение от главния съдия и го получава. Ще има ли картон за Мартин Бачев? Да не говорим, че има опцията и с Кристиан Пешов. Не, че иска зона с проблеми Александър Томаш, но ако има такава, в която той има как да реагира, това са централните бранители. Вероятно при селекцията Александър Томаш умишлено е привлякал повече централни защитници. Това след малко, защото е отправен удар към вратата на Динко Хоркаш, но е имало засада на Александър Дилгеров, който се озова на 10 метра от аутлинията на съперника. Тук щяха да се чертаят линии. Тунислав Йорданов ли е? Конте. Вече в наказателното поле. Стреля Конте. Избиване на Ковалев. Още едно спасяване на Ковалев, което можеше и да се окаже по-сложно. А паса не беше за Димитър Илиев, който претендира, че не е ударил Аюб Абу, но получава и жълт картон капитана на смъртвовете. Е, точно там, където се хвана Аюб Абу, не беше ударен. Въпрос е обаче, че имаше движение на ръката към съперника и при тази реакция на Аюб Абу не е чак толкова странно Иво Андреев да отсъди нарушение с картон. Спасяването на Ковалев от преди малко. Тук важно е, че Минчев не беше в засада, защото ако топката беше отишла в краката му, то щеше да има лесен шанс да вкара гол. Само че Ковалев изби в правилната посока. Поне спрямо позицията на Минчев, разбира се. Сигурно Димитър Илиев не направи този удар с умисъл. Засада на Емен Суда.
Баба Кардион. Дион с десен крак, центрира Дион. Хубава топка към Георги Минчев. Неточен изстрел на централния нападател. Динко Корка спаси. В останалите моменти Локомотив Пловдив пък не успя да се разпише във вратата на Максим Ковилев, който направи някакво спасявания. Не най... Здравейте, уважаеми зрители, отново от Пловдив, където сякаш продукцията на двата отбора ни заинтригува повече от това, което двете нули ни подсказват, защото по време, в което Гоко Мано имаше чудесен шанс да реализира, останал на практика очи в очи с Динко Хоркаш за Пирин. Евролетата в този случай не допуснаха гол, но пък в много други успяха да блокират своя съперник по един или друг начин. Дали с неточност от опонента при изстрел, дали след спасяване на Максим Ковалев, дали пък след някой друг блокиран удар. Така ли иначе Евролетата за сега правят така, че Локомотив Пловдив да не е отбелязал в вратата на Макс Ковалев. Без промени в двете стартови денесторки, от няколко минути двата отбора в същите формации на игрището, за да готови да бъдат отново на терена, да се опитат да спечелят трите точки и съответно да покажат на какво са способни. Така че Максим Ковалев в близък план на вратата на Пирин. Защитите на Олетата са Христо Попадин, Александър Дюгеров, Мартин Бачев и Георги Върбанов. Полузащитата оформена от Венцислав Бенгюзов, Аюпа Бу, пред тях Аймен Суда, а офанзивния. Офанзивното трио, можем да кажем, че от Елго Комано, Иван Тасев и Борис Тютюков. Това е става на гостите. За домакините на вратата е Динко Хоркаш, Мартин Паскалев и Ефе Алиса в центъра на отбраната, Оливер Камдем и Ангел Лясков са бекове, по крилата са Дион и вече Джовани. Конте в полузащитата с Димитър Лиев, а напред Георги Минчев. Шанс за Джовани. Бразилеца ще стреля ли? Не. Сега вече го прави. Неточно изпълнение. Аут след удара на Джовани. Не успя да се справи бразилеца по начин, по който да елиминира Максим Ковалев, просто защото не оцели вратата му. Още една избита топка от Ковалев. Много хубав финт от Джовани, но последва ли удар стана труден, защото на практика Джовани го отправи от място. Ето за този изстрел става въпрос, но не беше подготвен за изпълнение в близки ъгъл Макс Ковалев, просто защото не реагира. Едва ли тук беше 100% преценил, че удара на Джовани е аут. По-скоро се надяваше и се оказа, че всъщност е такъв. Добро начало за Локомотив Пловдив. Отбор, който ще завърши годината с 52, 53 или 55 точки. Неточен изстрел от Иван Тасев. Още една добра ситуация за Пирин Благоевград. Защо пък? Наобщо да кажем какъв е принципа на тази смяна на фланга в постепенна, т.е. в хода на една атака. Ако казваме, че топката е отдясно, това означава, че футболистите на Пирин ще се концентрират отляво на своята защита и ще има пространство, което да бъде намерено от другата страна. Но за тази цел се изисква хубав диагонален пас, а такива пасове от Локомотив Пловдив няма. Сега вече дали такава е концепцията или просто така преценяват футболистите на терен, няма как да знаем. Евандро към Георги Минчев, който е изпреварен от Александър Дюгеров. Ефе Али, наказателното поле, централен защитник, търси подаване. Алфа Коте с хубаво изпълнение. 1-0 за Локомотив Пловдив. Чудесен гол на Алфа Коте и асистенция на Ефе Али. Локомотив Пловдив е напред в 51-та минута. За радост на трибуна БСК и на всички, които подкрепят смърфовете. Много, много красив гол. Един от най-хубавите за годината. Спокойно можем да кажем, защото вече сме почти в нейния край. И разбира се, първи гол от доста време насам за Алфа Конте, защото това важи за всичките офензивни играчи на Локомотив Пловдив. Алфа Конте за последно вкара на 23 септември. През краката. Говоряки за собственост и за футболист, всички в Пловдив се питат, че аз собствено ще бъде Динко Хоркаш от лятото на там. Динамо Загреб ли, Лудогорец ли, Локомотив Пловдив ли, някой друг ли? Искам да успокои Оливер Камдем и Борис Тютюков, главния съдия. Ще го направи без да вдига картони. Въпреки това задържане на Тютюков и последва от реакция на Камдем.
Ясно е, че това беше тактически фаул. И сега ще видим има ли Пирин опция да реагира, защото това е тим, който не вкара в 5 от 9 гостувания. Дион. Изстрел и на Дион. 2 на 0. Два бързи удара от Локомотив Пловдив. 51 и 54-та. На двама офанзивни футболисти и на двама играчи, които не бяха вкарвали отдавна. Но вече и двамата са го направили. За последно Бабакар Дион вкара на 25 август срещу Хебър Пазарджик в Пазарджик при успеха с 4 на 3. Много красиво изпълнение на Дион. И двубоя за Пирин от тук нататък изглежда почти невъзможен за печелене на точки. Редовна е позицията на Бабакар Дион. През цялото време отстъпваше Георги Върбанов и в даден момент вече беше твърде далеч от Дион, за да блокира негови удар. Евандро. И пак бразилеца връща за Джовани. Локомотив Пловдив играе феноменален футбол в последните секунди. Греда. Георги Минчев с глава. Топката е в ръцете на Максим Ковалев. Но това са най-добрите 5 минути на Локомотив Пловдив. Минимум от 11 мача насам. С такива 5 минути се печелят двубои. Ако си помогнеш достатъчно в останалите 85. Близкият помощник на Бенгюзов в средата на терена. Джовани, Залясков, Минчев. Видя шпагата на съперника Дуспа, която много трудно Вар ще отмени. Мартин Бачев, освен това, има и жълт картон. Няма намерение да получава втори Мартин Бачев. Няма намерение да дава втори Иво Андреев. Игра ли стопката Мартин Бачев? Той така претендира. Закачия в интерес на истината. Но Георги Минчев видя шпагата и... За Георги Минчев в FBET Лига. Както се завърна в Локомотив Пловдив. Минчев стреля за гол номер 4 през сезона и го реализира. 3 на 0 за Локомотив Пловдив. Преди по-малко от 15 минути резултата беше 0 на 0, а сега е 3 на 0. И смърфовете изглежда ще завършат годината с успех срещу Пирин дома. Само преди около час щяхме да кажем, че Александър Томаш няма търпение в футболната година да приключи. Сега някои от проблемите на около... Попадени за суда. Станислав Костов. Изведещо подаване за Емен Суда. Брилянтно спасяване на Динко Хоркъш. Корнер за Пирин Благоевград. Ако Пирин Благоевград имаше вече две чисти положения, по-скоро изградени на контратака, то можем да кажем, че това беше най-добрата постепенна атака. Евандро избива с глава. Върбанов. Защото един клуб може да има силен отбор и без да работи чак толкова качествено, както и обратното. Станислав Костов. Стреля Станислав Костов, но отцелва Динко Хоркъш. Още на спасяване на Харватина. Всъщност Павел Колев заяви, че отбора на Локомотив Пловдив изпреварва клуба. Но отново една сентенция от първата част. Колко клуба в България са добре структурирани. Георги Минчев. Шанс за 4 на 0. Спасяване на Ковалев. Има и засада на Минчев. Спорно. А Петър Андреев ще се включи след малко на игрището, за да покаже Александър Томаш, че има опции от пейката. Не само Андреев, но и Ивайло Иванов на игрището. Динко Хоркъш, Джовани,
Алфа Конте и Георги Минчев до момента са взели участие във всички добои на Локомотив Пловдив в ФБ Лига. Към тях ще се присъедини и Петър Андреев. Петима души пък се пропуснали само по един матч. Това ни навежда на мисълта, че смърфовете не са имали много проблеми с контузии този полусезон. Доспа! Ефе Али със сигурност игра с топката, само че и преди малко Мартин Бачев също игра с топката. Доспа имаше. Сега ситуациите не са чак толкова еднакви. Ефе Али получава и жълт картон. Няма засада, което е едно добро начало на казуса. Въпросителните са по-рано при отнемането на топката, дали има нещо наредно. Отговор е не, а Емен Суда ще стреля за петия си гол в последните 5 мача. Суда срещу Хоркаш. Великолепно спасяване на Харватина за пореден път. Играча на годината в Локомотив Пловдив. Това е не просто мнение. Суда по спиранията, по погледа. Оценяване най-скъп футболист на смърфовете Динко Хоркаш. Отличен финт. Ниско подаване, пресечено. Получава ли пирин корнер? Да. В последната редовна минута от двубоя. Видях се и днес проблемите на Пирин при вкарването на голове. Имаше 2-3 чисти положения. Не бяха реализирани. И логично в даден момент от двубоя Локомотив Пловдив кара. Първи, втори, трети път. Сега гони и четвърти. Джовани за Петър Андреев. Излиза Максим Ковалев. Успя да играе с топката стража на Пирин. След което обаче тя остана в него. В засада ли е Петър Андреев? Стреля Петър Андреев, да. Сега спокойно можем да се върнем към мача между Етери и Ботев Пловдив, когато такава засада не беше отсъдена. Гледаме повторението и обясняваме. Не трябва зад теб да има просто един защитник, трябва да има... Край на мача, Локомотив Пловдив печели едва за втори път в последните си 12 мача от всички турнири, но смърфвате бяха много-много категорични през втората част, въпреки че имаха проблеми до почивката. Голове на Алфа Конте, между другото, много красив беше гола на Конте, както на Бабакар Дион.